Актирам звук. Така, добре. Искаш и да го намаля? Слушаш ли бита сега? Давай, че не сега някакво ще беше говоря. Аз някакво ще ти кажа както беше като нас. Някакво си момиченце, ти кажи ми как беше бебето. Още не си пораснал дори, някакво срещу мене застанал си и викаш ми, че аз не ставам бе човече. Хайде, нагади го вече, давай по-смело, така напред да вървиш като мен не можеш и ти дума след дума да редиш, после да започнеш някакво така от нищото да си твориш и да си измисляш дори на момента не да го пишеш това. Аз мога така просто да си измислям и сам ще ти кажа, махай се от тук, просто искам да ти покажа как ставаше това някакво по-бързичко дори. Ако искаш мога го, но нали няма да е смислено и това разбери. Значи какво сега ще ти кажа, просто се остави на музиката ти да те води. Някакво така след нея ти може да вървиш, може би по-надолу и да си, но някога ще се издигнеш и ще го направиш, нали? Аз направи го сега срещу тебе, ако почна да редя някакво няма аз да спра. Какво ми казваш, че ти някога, когато се размазваше, че хубаво е това, а пък аз сега започвам да си чувам и някакво ме хвана скуката, дори са притихвани всичките мечти, изгубени са вече, разбери, просто това е нещо, което имам го заложено в мене е приложено, човече, просто не искам да го изкарам, защото ще ти пречи някакво, ще се възхищаваш ти дори и въпреки това ще хейтваш пак, ще си мислиш, че ти си единак, но не, човече, за да бъдеш ти сами си трябва много да си, разбери го са това, казвам ти го от опит, а сега, защото напреде сам върва си и стъпвам си смеличко, макар надолу така. Отживелица са много от нещата и въпреки това аз ги разбирам по-добре от тебе, ги миксирам някакво с тях, са вървя без да ме е страх. Аз напред стъпвам си смеличко бе момченце, ти забудено, що така се остави да бъдеш сумено в системата се вкара ти. Няма ли вече да излезнеш и да им покажеш какво става, както ят реално нещата? Хайде са, отпусни се, дай ритъм, после остави на мене, музиката ми върви.